Господин Нейков, това са розови сънища, нали? Не, това един... са предизборните така облаци в, в очите и ушите на бъдещите избиратели. Ама има много, много сънища. Има включително, защо да не, Химко, може и Кремиковци. Ако не беше жалко, щеше да бъде смешно всичко това, обаче данните, които изнесе Стопанската камара за сивата икономика, вие казахте в началото, че трябва да започне веднага дебат за дълбоки и болезнени реформи. Но никой не иска да чува. И аз специално ви поканих, защото всичко започва да ври. Евроизбори, Украина, евроизбори, кой знае какво, след това ще излязат флашки. И през това време, както каза Корман Исмаилов, преди да започне вчера разговора ни в студиото, бизнесът, българският бизнес е в безтегловност. Да. Само ако ме позволите, господин Джамджиев, първо да кажа, че стискам палци на всички приятели в Украина, да, си, да им се сбъдне час по-скоро мечтата и да видят една демократична европейска Украина час по-скоро. Но ако търсим някакъв паралел, сигурно е много пресилено това, което ще кажа, но една от причините в Украина днес да е такова положението е отказа от реформи. Отказа отново да се правят на време нещата. Всъщност, нещо подобно забелязваме и по отношение на българската социална сфера, на българското трудово и социално законодателство. Значи, ако погледнем данните на Стопанска камара, нямаме причина да не вярваме на работодателите, над 30% ръст на сивата икономика, което ще даде право на един външен наблюдател да каже, абе, каква сте такава нация ви от закононарушители? Всеки трети заобикаля закона. Всъщност, далеч не е така. Българина, като всеки нормален човек, иска да спи спокойно, иска да играе по правилата. Но тогава, когато правилата са ти такива, че не можеш да се съобразиш с тях, не можеш да ги спазиш, ти остава единствено сивата икономика. Тоест, остава ти да заобиколиш закона. Ето това е в основата на започващото ново клокочене работодатели, синдикати, правителство по отношение на трудовото законодателство. Вече, независимо от позицията на всички, вече на ниво експерти всички се съгласяват, че труда вече се е променил. Че не можеш да искаш от голямо и от микропредприятия да спазват едно и също законодателство. Значи, една такава свещена крава, каквато беше, че не може да има две писти в трудовото право, че не може да има едва ли не два кодекса на труда, тази догма започва да се клати, да се руши. И не е ли наистина по-разумно да се седне, да се разговаря и да се каже едно микропредприятие, особено ако това е фамилно, от едно семейство създадено микропредприятие, е абсурдно да искаме от него да спазва цялото трудово законодателство. Обратно, малките предприятия са гнездото, както академиците го наричат, на сивата икономика. А те са такива, защото просто не могат да спазват това сложно, тежко, как да кажа, скъпо законодателство. Защо си мисля, като говорите за това, за 30% и за това, че хората не могат да спазват това трудно, тежко за изпълнение законодателство в областта на трудовоправните отношения, си мисля, а какво ли ще стане, ако падне плоският данък? Просто скоби. Да. Както се казва, решение само с положителни страни няма. Сигурно ще има някакви плюсове, но сигурно ще има и огромни минуси. Но самият факт, че ако твърдим, че това не е идеалното законодателство, че това не е идеалната данъчна или осигурителна система, тогава защо ги няма инвеститорите? Значи нещо не е вред. Значи ние обявяваме нещо за истина свише, а някой друг казва не е така. Аз го оценявам по друг начин. Нещо повече. Има нещо много притеснително. Би било интересно в някакъв момент да се върнем към тая тема. Според изследванията, вече липсата на реформи в трудовото и осигурително право води до там, че не само не идват външни инвеститори. Българските инвеститори започват да бягат. И бягат не защото не са българи. Обратно, те са българи. Но смятат, че тяхният ресурс, техните инвестиции по-добре се развиват в друга икономическа среда, отколкото българската. И така стигаме до темата конкурентно способност. Нали? Защото, абсолютно верно. Това, което казва сегашният икономически министър, изобщо и правителство, е дайте да дадем реиндустриализация. Обаче, каква е индустриализация при тази първо политическа неяснота, примерно за данъчното бреме, от друга страна,
блокираният социален диалог, тъй като започнахме с екс-министър Нейко да говорим за това, кои са изходните позиции? Какво казва бизнеса? Дайте да облекчим кодекса на труда, а от другата страна синдикатите какво казват? Не, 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 вие сте душмани. Значи, според мен, започваме по неправилния път този диалог. Няма смисъл от канадска борба по отношение на трудовото законодателство. Обратно, то това става. Това сега става. Имаше декларация на подкрепа на КРИП, на Стопанската камера и беше отложен тристранния съвет. Да, при малко споменахте, идват и избори. Въобще, пълна илюзия е някой да се надява, че в тази ситуация нещо сериозно ще се направи. И тогава излиза, че това са някакви кьорфишеци. Значи, от тази гледна точка, нормалният път е... Сядаме и се разбираме кое е безспорно, по кое можем да си стиснем ръцете. Работодатели, синдикат, правителство. Ето, две неща, три неща, правим ги. Следващите. А всъщност ние явно всички, дето предлагаме нещо, било работодатели или синдикати, не искаме да стане. Тоест, искаме шумотевица. И зато и едници ще предлагаме, примерно, да паднат отпуските за майчинство, в резултат на което цялото общество скача, защото е нормално да реагира така. От друга страна пък се предлагат да продължаваме да държим проблема, да речем, непълно работно време, да държим срочните трудови договори в едно парализирано състояние, което пречи на бизнеса. Така нареченото гъвкавост на бизнеса. Да, не може. Без гъвкаво работно време няма да мръднем напред. В България в момента под различна форма на гъвкав заетост работят 2-3%. В западните страни членки всеки четвърти, 25% от всички работещи са на някаква гъвкав заетост. Да не би да са по-тъпи от нас. Ние какво? Ние освен 8 часа... Кой трябва да бъде посредника? Правителството ли? Ако не трябва да има канадска борба. И правителство, да, което гледа все пак изборите. Да. И нещо друго. Когато въведоха този едногодишен мораториум върху пенсионната реформа, да я наречем, тогава спомням си Корнелия Нинова в това студио ми каза, това ще бъде само за една година, ние ще използваме, за да направим дебат в обществото, каква трябва да бъде пенсионната реформа. Вие да сте чули такъв дебат? Чакаме го. Тя е една шеста от годината мина. Другата една шеста са отпуски, ваканции. Третата една шеста са избори преди и след избори. Ей, кога ще я правим реформата? На 31 декември? Цената обаче се вижда. Цената се вижда в увеличаването на безработицата, в сивата икономика отново, И липсата на растеж. В крайна сметка, да. И няма защо да се чудим, че ми няма инвеститорите. Какво правим, за да ги убедим да дойдат? Кое е онова? Твърдим, че заради ниските данъци дойдат. Може би сме били, как да кажа, наивници, не идват заради ниските данъци. Значи нещо друго търсят. Те търсят конкурентно способна работна сила. Търсят квалифицирани работници. Търсят място, където да създадат ноу-хау. Ето това трябва да им помогне. Това обаче няма да го направим, за съжаление, с кремиковци, нито с нов Радомир, нито с нови такива Химко. Да. Тоест, тази пък друга, не знам какво е това, жалба за младост, дето се вихри в момента, че ще върнем мастодонтите на социалистическа економия. Просто е илюзия. Това, което не е илюзия и което е много важно, е ролята на образованието и на училището. Да, сега се опитват да въведат дуалната система, но виждате ли как изобщо има страхотен страх от реформи. Министър Клисарова, която ми е много симпатична и беше в това студио, се страхува да не би да излезе някаква реформа и да няма история в 9-ти и 10-ти клас или там 10-ти и 11-ти клас и всички повтарят едни мантри, че трябва да има и трябва да се учи, но какво и защо трябва да се учи и как това ще се отрази на конкурентоспособността, никой не смее да го постави на... Значи, много, знам, че нямаме време, но някой ден ми се иска да разговарям на темата квалификация. Само един пример искам да ви дам. Разговарям с директор на професионална гимназия и го питам, на какво учите децата? Той вика, примерно, ето в техникум гимназия по обществено хранение учим география. Що учите география за общественото хранене? Вика, защото имам двама учители географици и трябва да им намеря хорариум. Трябва да им дам заплата на тия хора. Тоест, значи, няма връзка между потребността на пазара на труда, и тук са виновни работодателите, че и те не казват какво трябва да знаят тяхните бъдещи работници, за да може образованието да е адекватно. И в крайна сметка, всеки гледа в собствената си нива. Ще учите за той, което има учители, а не за оно, дето утре ще ви трябва на пазара на труда. Добре.
маркирахме поне въпросите. Иван Нейков, бивш социален министър.